Катрин, пожелаваме и успех да изпълни своето съчетание по най-добрия начин. Най-силният обръч през този сезон, който сме виждали. Браво! Браво, боец. Катрин! Браво, абсолютен боец! Страхотно! Страхотно представяне, наистина! Браво, Кати! Страхотно! Добър старт за Кати, добър първи ден за нея. Много е важно, много е важно да получи това, тази увереност, това спокойствие през първия ден от състезанието. Виждаме я в момента и...